Годината е 1990, а датата 6 декември. Тогава малкото българско село Царичина, разположено в непосредствена близост до София, се превръща в център на една от най-големите мистерии в съвременната българска история. Защото на тази дата започва тайният военен проект – операция «Слънчев лъч». Ръководен от българската армия и включващ участието на екстрасенси, геолози и други специалисти. Целта на проекта, според официалната версия, е да се открият археологически находки, но запознатите с случая твърдят друго. Според тях разкопките са търсили древен артефакт или дори следи от извънземна цивилизация. В центъра на този проект стои Елисавета Логинова. Известна като контактьор, тя твърди, че получава инструкции директно от извънземни същества. Логинова става ключова фигура в проекта, като записва множество съобщения и знаци, които по-късно остават неразшифровани. Освен нея, в проекта участват и няколко висши военни офицери, сред които генерал Иван Динев. Те заедно работят под стриктното наблюдение на Министерството на отбраната. Но нека започнем от начало. Разкопките започват в мразовития декември на 1990 година с голям ентусиазъм и очаквания. Екипът започва да копае в центъра на Царичина, следвайки специфични инструкции, получени от Логинова по време на нейните екстрасензорни сеанси. Проектът е обгърнат в тайна, а строго оградения и охраняван периметър допълнително подхранва спекулациите и слуховете сред местните жители и медиите. С течение на времето разкопките разкриват странни структури под земята, добре оформени стени и арки, които изглеждат като част от вече съществуващ тунел. Някои твърдят, че до стотания метра дълбочина военните всъщност не копаят, а разчистват вече съществуващ тунел, чийто произход остава необяснен. Операция «Слънчев лъч» продължава в Царичина с пълна сила и разкопките разкриват все по-странни структури и явления. С нарастващите мистериозни находки започват да се появяват и първите конфликти. Вътре в екипа възникват спорове относно тълкуването на знаците и инструкциите, получавани от Логинова. Някои членове изразяват съмнения относно истинността на нейните контакти с извънземните и целите на проекта. В същото време, местните жители и медиите започват да спекулират и да разпространяват слухове относно случващото се зад загражденията. Логинова и водещите високопоставени служители успяват да потушават расприте. Като контрапункт на обвиненията в проекта са въвлечени още екстрасенси и заедно с тях Елисавета започва да усеща силна енергия на мястото, която според нея е доказателство за присъствието на нещо необикновено под земята. Няколко дни след това, група военни обсаждат дума на световния феномен Слава Севрюкова. Те я обстрелват с въпроси относно обекта. Питат, какво ще открият? Съкровище на цар Самуил? Скелет на непознат сапиенс или нещо непознато на света досега? Феноменът обаче ги насочва към спиране на царичинската експедиция. Виждам я вашата Царичина. О, какво има там? Ама и вие, колко сте смели, защо ще копаете? Вижте, не ми харесва тази работа, опасно е. Казвате врата към космоса. Да, един от вселенските проходи действително е там, но обектът е идеално защитен. Чуйте внимателно, размислете, не му е дошло времето. Казвам, огромен риск, откажете се. Питате какво ще откриете. Жертва ще има, жертва. Това обаче, вместо да възпре работата по обекта, сякаш форсира още повече разкопките, което дава и първите резултати. Открит е каменен орел, на който лявото крило е прегънато и извито, като две усукани една в друга спираловидни вериги, наподобяващи човешка ДНК. Дясното крило завършва с лъв скалапа. Този артефакт е без аналог в световната археология. Безпрецедентна находка, за която науката мълчи. Изкопано е и огромно каменно кълбо, идеално закръглено, гладко, полирано до блясък, закрито с масивна гранитна плоча. Инженерните специалисти са се мъчили по всякакъв начин да я отместят. С въжета, макари, скрипци, лостове. Но плочата не помръдвала. Изведнъж, с едно докосване в определена част на плочата, тя елегантно с лекота се извъртяла и отворила проход. Първо в него проникнал специален екип на химически войски в защитни облекла. Ето какво споделя за този момент участвалият в операцията доктор Димитър Сираков,
по-късно в свое интервю. Специалният екип дезактивира пространството, за да продължим обезопасени надолу. Но ние и крачка не успяхме да сторим, защото пред нас се възправи. Не, за това нямам право да говоря. Ще споделя само това и край. Невероятни реликви, балсамирани останки, чудесно консервирани. Толкова достатъчно каза. Нека се произнесе науката и бъдещето. Точно по това време се дава и предсказаната от Севрюкова жертва. При неясни обстоятелства загива контактьорката Марина Наплатанова. Налага се спешна среща със световният феномен – пророчицата Ванга. Тя обаче строго ги смъмря. Как може? Боже, Боже! Военни! Браво! Копаното се трупа на тунела. Защо, питам? Срутване ли искате? Да разчистите? Бързо! Пострадали ли искате? Ще стигнете една капсула. Какво е съдържанието? Консервирано. Не знаете дали капсулата е под налягане. Какво ще правите с оня маймун, бре? Ни мъж, ни жена. Отвори ли се херметичния капак? Онова същество може да се съживи от въздуха. Какво ще правите, питам, когато онова се пробуди и проговори? Доктор Димитър Сираков продължава разказа си, че след това намерили проход, през който започнали да се спускат спираловидно. Един ден стигнали до странно изографисана каменна колона, зад която се разкрила масивна зала. Там навярно ги чакала въпросната капсула. Колоната обаче била изписана с неразбираеми знаци. Пред тях се откроил отвор с формата на арка. Според доктора, това била врата към Вселената, пряк път. Опрели в нея обаче, те не можели и крачка да пристъпят. За капсулата явно било прекомерно рано или просто им било забранено да я достигнат. С напредването на разкопките, участниците в проекта започват да наблюдават все повече необясними явления, светлинни аномалии, неидентифицирани летящи обекти и странни звуци. Някои членове на екипа започват дори да изпитват здравословни проблеми, но едно събитие ще преобърне историята на проекта завинаги. На 12 май 1991 година, около 10 вечерта, дежурният офицер докладва на генерал Бинев, че забелязали странен обект в небето. Той веднага отишъл да провери. След по-малко от 5 минути се върнал и съобщил, че космически кораб се кани да кацне. Военните излезли от фургоните и започнали с поглед да следят извънземното тяло. Логинова си спомня, че точно в този момент настъпила пълна тишина. Непознатият обект се снижил над насрещния хълм и слезнал зад него, като се виждали само светлините, които се отразявали в небето. Никой обаче впоследствие не дава обяснение защо не е заснет кораба или защо не са изпратени войници по посока на светлините, за да локализират обекта. А може би те вече са били под контрола на нещо неземно. Няколко минути след кацането, Логинова поискала да се върне във фургона, защото усещала силно напрежение. Тя започнала бързо да изписва знаци, изпращани от извънземните. Те й съобщават, че идват от планетата Плутон и трябва да влязат в обекта, но тъй като тяхното влияние е много силно, е добре всички хора да се приберат. Никой да не бъде навън. Офицерите заповядали на войниците да се приберат във фургоните и да не излизат до второ нареждане. По телепатичен път, извънземните съобщили на Логинова, че ще влязат в подземната галерия. Те поставили изричното условие – никой да не се показва навън, докато са в тунела. Военните спазили оговорката. Според Елисавета, извънземните са прекарали в дупката около 1 час. След това тя получила телепатична информация, че те си тръгват, но хората можело да излязат от фургоните не по-рано от 20 минути. Когато времето изтекло, военните пак забелязали странните светлини зад хълма. Отново обаче никой не отишъл, за да разгледа отблизо непознатия летящ обект. Светлините изчезнали в небето и едва тогава военните влезли отново в тунела. На няколко места забелязали като гребвания от странни ръце на част от материала, който бил по стените. Установени били и 2-3 отпечатъка като от стъпала, но много по-различни от тези на хората. Самата Елисавета Логинова споделя, че нищо от това не е заснето и не би упрекнала никой, който не вярва, че това се е случило. След наблюдението на космическия кораб, напрежението около разкопките в Царичина достигат връхната си точка. Новоназначеният министър на отбраната
Александър Сталийски, след като се запознава с докладите и разходите по проекта, нарежда прекратяването му. В началото на 1992 година Сталийски събира комисия от учени, геолози, археолози и историци, които трябва да оценят напредъка и резултатите от проекта. Комисията стига до заключението, че няма значими научни открития и препоръчва незабавното прекратяване на операцията. На 19 ноември 1992 година цялата дупка е запълнена с бетон, с което официално приключва проектът. Тази мярка е предприета, за да се предотврати всякаква бъдеща намеса и да се запази сигурността на мястото. Въпреки прекратяването на проекта, местните жители и участниците в него остават с усещането, че нещо значимо е останало непроучено под земята. Много от участниците в операцията след прекратяването и започват да изпитват сериозни здравословни проблеми или загиват при странни обстоятелства. Множество документи и доклади по случая, записките на Логинова и нейния екип и стотиците страници, изпълнени с неразгадаеми знаци и рисунки, изписани под диктовката на извънземните сили, мистериозно изчезват. Към днешна дата няма и лист хартия в официалните институции, който да напомня за тази операция. Много хора вярват, че под земята все още се крият тайни, които биха могли да променят представите ни за човешката история и извънземните цивилизации. След като проектът «Операция Слънчев лъч» е прекратен, остава усещането за недовършена работа и множество въпроси без отговори. Според Логинова, проектът е бил насочен към откриването на праисторическо същество с уникални характеристики, което би могло да даде нова светлина върху човешката еволюция. Според други, под дебелият бетон се крие генетична лаборатория на извънземни. В момента на мястото на Царичинската дупка, проект Слава или Слънчев лъч, има една пуста и празна поляна с камък на нея и надпис дупката. Камък, който ако не е там по нищо, няма да разберете, че това е била една от най-секретните мисии в България в началото на 90-те години. За да си допълните връзката между военните и влиянието на извънземните, ви препоръчваме нашето видео «Как служим тайно на извънземните». Штракнете върху видеото на екрана и след секунда ще сме отново заедно.